Дай я нямам. Чакай, остави я да се изправи. Хайде да видим как ще станеш. Хайде, ма. Кой ще караш, ма ти не можеш да станеш. Има ли нещо вътре? Добре ли? Умори ли са? Ай, стани. Айде. Ай, стани. Вивия, стани. Дръж са. Дръж се за стената, айди. Няма да караш, само ще се държиш за стената. Дръж са за стената. Маля, нещо Чакай, какво баща, наказание е те това? Слагам им кънките и ги оставам на стената. Чуваш ли? Да. Да видиш как ще дадат мирни и аз се върша работа. Латка. Дръж се на стената, айде. Айде. Дръж се на... Айде. Дай ръка, дай. Айде. Лекичко. Така. Не дей чака да се возиш. Ами, Не, чака се вози ми, ходи. тропкай. Троп. Айде. Както правиш батупе. Точно така. Батупе. Точно така, Карина. Батупе. Браво, Карина. Хайде. Батупе. Ой. Давай. Браво на Карина. Браво. Батупе. Не дей да забравяш. Батупе. Айде. Точно така. Батупе. Ой. Чакай малко. Чакай, че майка ти хем снима. Чакай да